Умните домове не са ефтини, няма спор, но можете ли да си позволите да не живеете в такъв дом? Ако да, окей. Разбира се, че интелигентните домове и автоматизацията на сгради има своята цена. И може би тази първоначална инвестиция е едно истинско препятствие за много от собствениците на имоти. Но не забравяйте, че автоматизацията на дома не е закупуване на още технологични джаджи или сваляне на да се свалите още едно приложение на телефона или начин да усложните нещата. Не. Това е една инвестиция, която ви носи дългосрочна стойност. Представете си, че имате дом, който научава вашата рутина, който ви спестява пари, енергия. Представете си подобрената сигурност и спокойствието, което ви носи. Това е повече от удобство. Тук става въпрос за стойност и то дългосрочна стойност. И най-хубавата част е, че не е задължително да инвестирате цялата сума. Може да започнете с нещо малко и постепенно да надграждате. Тук, ако се фокусирате върху цената, ще направите грешка. По-скоро трябва да се фокусирате върху стойността. И истинският въпрос, когато става въпрос за автоматизация на сгради, не е дали може да си го позволите, а можете ли да си позволите да не го направите.